Идва тук. Така. Дай ми нещата. Чакай. Това. Това не е мое. Окей. Окей, почваме пак. Да, Така. чуваме се. Връщаме се и сега. Чакай да си така малко. Имаш ли дърво? Я ми дай дърво. Окей. И... Окей, тук има скелет. То става сутрин, супер. Така да направим факли. И идва. Добре, вече имам Идва да копаеме. Добре. Аз искам да изчакам малко. Да имаме въгли, да може да имаме... Не, ти няма да гърнеш. Махни се оттам, да се не види. Ако ми пада там. Не, ти няма да гърнеш. Не, ти няма да гърнеш. Напротив, трябва да гръмне, за да се махне. Не, мога да го убия. Да. Айде! Първи убит крипа. От два Къде е печката? Там. Добре. Защо имаме 300 Хайде да копаем. Защо имаме 300 крафтинг тейп? Заварихте обратното. What? Аз ще си направя дупка тук. По-добре да имаме отделни дупки, за да има по-голяма вероятност да намерим нещо. Окей. Така ще направя. Няма никак. Не намирам въглени. Аз съм читър и ги направих като изтеках такова дърво. Чакай, защо читваш? Не, той не читва, той само етапи, бе. Чакай, това да изпечиш дърво. Чакай, има как да се направят дървени въглища ли? Да. Изпечеш дърво. В печката просто вземи, там има готово. Аз печех. Не, аз просто не знам как се правят дървени въглища. Не, как са нормални. Елата има въглени, намерих въглища. Знаеш ли? И сега. Хора? Да. Добре, имам 20... Ела, че не ми се чупи цял ден, ела. Добре, да, идвам. Чакай да те намеря първо. Нали не искаш да... Ето. Не искаш да идвам, Ето, вземай. Носи ти щит. Ела защита, бе. Не искам. Окей, ще го дам на Боян. Това е 6, така да го кажа. Дай, не искам. Дай ми го. Аз си го дадох вече на нея. Аз съм долу в дупката копая. Ми стой си копай тогава. Окей. Добре, идвам да копая с теб. Това да копаеш. Така. Супер. Вече имам всяки месец.
Ще изкопая първо тези от стените. Мале, колко много има. Колко кола имаш в себе си? Имам 9. И ами дай, летиш кит. Да. Ти знаеш как да го ползваш? Да. Окей. Ами тук си направи това клиент тейбъл. Да. Окей. Добре, имам общо 64 флага. И спешно ми трябва храна. Нямам никакво в себе си. Той на мене. Аз имах ябълка. Това не е ли храна? На какво? Това е кожа. Очевидно да убия едно прасе. Ама изключително. Да, Да може. ще. Да. Това беше бързо. Това е камънето. Айде. Знаеш какво ще бъде готино, ако можеш ротан флеша да се пече? Ами в Firecraft Това може. беше ротен флеш. Ще да пускат тъпите зомбита. В Firecraft може. Ние с Виките сме си правили. Не говоря не за Java, а не за нормалната. Давай ванила. Зомби. Да. Искаме. Тук навлизам. Окей. Тук Ти взели сме. пържолите или не? Не съм ги взела, аз дори не Добре, знам. очевидно да ги взема там. Да, готов. Имам пясъчник. Не, Това е пясък. това е такова. Така се казва на твърдения пясък или на пясък. Да, нещо Да. такова. Не е това, което си мислиш. Ето, че една да пържола. Да, не е това. Добре, ще купая. Не, окей, обаче купай само от едната страна. Това е нощ, не. Вземи факлите, дай ми, имах там колко, имах 62. Дай ми 62 факли. О, ес, въглища. Браво. Но, Купая да. ли? Ами, купай ги, да. Ой, тук има още. Аз купая моите, ти купай твоите, защото Добре. искам да намеря айрон. Приближавате се тук. Ес! Над нас има пещера.
Над нас има пещера. Окей, хора, аз мисля да спирам този епизод, въпреки че не много говорихме в него. Всъщност в първата част, която ако успея да съединя за уред, ако сме го говорили, не знам, ще видим как ще го кача. Този епизод ще го спирам, понеже в момента вече става по-така и спайси. Другия епизод вече сме доста по-развечни, игра доста по-оф камера и да, така че Да, обаче аз чао.